Здравейте, хора! Днес ще ви показвам какво купихме за училище. Но не всичко, само някои неща. Така. Тук са всички неща, но няма всичко да веда, само ще ви показвам несесера ми. Само да го отворя. Тук. Тези, между другото, двете аз съм ги сложила. Да отворя втория джоб. Но има едно нищо. Сега ще ви го покажа. Което пречи на типчето. Това е на втората такова. Тук са фломастрите. Това с Ивона, защото ходихме заедно. Това е молив, просто е като химикалка. Ето, като се натиска, мисля, че знаете, излиза молива. Но ние си взехме същите, като ходихме вчера на шопинг. И най-якото нещо е... Ходихме на Sunday Habit! Сега ще ви покажа какво купих от Sunday Habit. Само да ви покажа, тази ми е тетрадката речник по-английски. Това ми е също тетрадката, другата по-английски, която просто да пишем. Чакайте. Така. Само аз ще ги прибера направо, че съм много. А това си ми е просто е за така, нали, за други предмети. За, например, математика. Защото в трети клас ще отставям математиката. Няма да имаме с квадратчета, ще си е такава. С големи, с широки такива. Не си смачкам нещата. Но най-яката част е, че купихме от Sunday Habit тетрадки на Сандев и Стела. Sunday Habit. Още една същата. Тук е на Крисето. И това много ми харесва тук. Тук на Анди Студио. Его. Правим си кефа. Това пак си ми е тетрадчица. Маля, тази ми е любима. Толкова е сладичка. Но да, вкъщи като се прибера, ще ви показвам и другите неща. Сега само трябва да ги прибера, защото са 1000. Така че да, хора, любимата ми тетрадка е, дами и господа, не, не Сандев и Стела, иначе съм и Сандев и Стела, много ясно, и Анди Студио, но да, хора, чао!